Темата, повода за днешния брифинг е разпоредена от главния секретар на МВР национална операция за противодействие на битовата, конвенционалната престъпност и престъпленията против политическите права на гражданите. Предвид характеристиката на района, в който се намираме, и покачването на цените на енергоносителите и в частност на дървата за огрев, не случайно сме избрали град Разлог за начало на операцията в Благоевградска област. Особен акцент на операцията ще бъдат дърводобивни и дървопреработвателни предприятия, обекти, както и магазини и търговски обекти, в които се предлагат акцизни стоки. От страна на МВР в днешната операция ще участват 45 служители на МВР, включая и от тях 10 човека от Главна дирекция Жандармерия, служители на областната дирекция и служители на районно управление Разлог. От страна на Националната агенция на приходите днешните участници са 8 служители на НАП, от Българска агенция по безопасност на храните участват 4 човека и от колегите от Регионалната дирекция по горите участват 8 човека. Към момента се проверяват 24 обекта, в това число дървопреработващи, дървопреработвателни, дърводобивни фирми, както и магазини, в които се предлагат различни стоки. Защо магазини? Защото магазините възможно да има така наречените тефтери с вересии, което предразполага от своя страна и проверка по-задълбочена по отношение на купуването на гласове. Към момента при извършените проверки са открити в един от магазините акцизни стоки без бандерол, като има задържано към момента, подчертавам, към момента са тези данни, има задържано едно лице. Продължават извършването на проверки в дървопреработвателните цехове, цеховете, в които се правят пелети, и както и колеги от икономическа проверяват вече добити дърва пред гражданите, провеждат беседи с тях, дали някой не им е оказвал влияние за това, за кого да гласуват. Миналото схема — глас срещу дърва. Само ни кажете, старши комисар, лицето, което е задържано, на какво основание е задържано? Лицето е задържано, тъй като в неговия обект са открити акцизни стоки без бандерол. Тоест, извършено е престъпление по наказателния кодекс. Ромския квартал, нов път, ще се провеждат ли? Навсякъде на територията, обслужвана от районното управление град Разлог. Включително общините Разлог, Белица и Якоруда. Казахте, че не случайно от Разлог започват проверките за дървата. Защо? Какви са информациите? Предвид характеристиките, географските, както и това, че тук се събират Рила и Пирин, нормално от тук да започне. Къде е задържаното лице? От град Разлог. Навсякъде на територията на областната дирекция ще продължи. Началото е днес от град Разлог. Продължение на една седмица, съгласно утвърдения на график на главния секретар, до второ разпореждане ще бъдат извършени тези проверки и провеждана тази операция. Проверяваме всеки, за когото имаме сигнал, че се занимава с незаконна дейност. Има ли до момента човек, с който сте беседвали, който е казал, че е получил дърва срещу това да гласи? Към момента нямаме, но, както подчертах, тази схема е от няколко години, така че имаме предвид и тази схема.